Министерският съвет с извънредно заседание на съвета по сигурността. Фокус на него е оценката на последиците и рисковете за националната сигурност на България при евентуално приемане на проекто закона, който предвижда отмяна в 3-дневен срок на предоставеното от съвета на Европейския съюз дерогация за преработката на руски нефт от българската рафинерия. Десислава Атанасова и Делян Добрев от ГЕРБ напуснаха срещата преди края й. За нас няма изненада и според нас е загуба на време да продължаваме на този импровизиран съвет по сигурността, който потвърждава всичко, което ние говорихме през последната година и половина. Не след 3 дни. Те са били готови още вчера. Само че, както каза госпожа Атанасова, като са видяли резултата от гласуването в Енергийната комисия, са взели второ решение и са решили да продължат да си преработват руски нефт доколкото могат. И сега въпросът е, има ли синхрон между партиите, които гласуваха против отпадане на дерогацията, и Лукойл. Изключително безполезна среща, загуба на време за нас. Не чухме никакви доводи защо трябва да продължи и да не бъде спряна тази дерогация. Това, което заявих от ПП, че си отстояват сроковете за март, което значи, че новата коалиция ще се роди от Възраждане, БСП и ПП.